и негов приятел са играли на топка, когато от горната страна на улицата се е появило куче, което се е затичало точно срещу тях. И си играха на топка и то кучето отгоре се засили към нас и се хвърли срещу мен и почна да ни яде, да нахаха ръцата и почна ръката и един човек, ако не беше той един човек да иде и нас си. Значи, тръгнахме си от работа и видяхме две деца играят с топка. И едно куче отгоре от улицата идваше, нахвърли се върху едното дете и почна да го реве. Значи цялото му лице е окървавено на детето, не знам дали в болницата сте ходили да го видите, просто е в окаяно състояние. И вие какво направихте? Първо път ми дойде на акъл, викам, какво да правя? Няма камъни, няма нищо. Развиках се. Кучето явно се стресна, защото усети нашето присъствие. И избяга. Момчето тръгна да огони него. Аз заведох момченцето при баща му. Но преди това го беше хванало и за ръката и го дърпаше по улицата. Влачеше ли го? Да, 2 метра може би го влачеше. Момчето беше... Просто като парцал го подмяташ. Просто като парцал по земята. Значи 7 и 10, около 7 и 10, така моето дете с още едно тук в уличката си играеха. Ритали се топка и отгоре се е появило това куче и така направо е налетяло. Както е тичало, е директно върху него. И така не съм бил очевидец. Тук съм бил в този магазин и тук мястото е в уличката става тут нещо на 15 на метра от нас. Просто тук едни момчета се тръгват да си взимат колата и просто стават очевидци на момента на това нещо. И се притичат, веднага се развикват и кучето се оплашва се и побягва. Иначе ако не са билете, може би нещо много по-сериозно ще да стане. Съм много благодарен за това нещо. На него, на екипа, после болницата, които така дава всичко от себе си. Доктор Станимир Стоянов е началник на отделение уши, нос, гърло в Ловешката болница. Той е приел и оперирал детето. Под пълна упойка на Виторио са направени 60 шева. Може само да гадаем как е била работата, но тук от едната страна детето има охлузване, което най-вероятно е причинено от тротуара и най-вероятно, когато е захапано за ръката, там са много сериозни белези от зъбите, тогава е било влачно детето. Най-сериозно са пострадали лявата буза и лявата ръка на момченцето. Доктор Стоянов обясни, че Виторио е дори късметлия, защото когато кучето го е захапало за лицето, долната челюст на животното е била на сантиметри от сънната артерия. За съжаление, този инцидент беше повторен преди 6 месеца и имахме от същото куче пак една така неприятност, детето пак беше оперирано тук. Направи впечатление, че кучето не е някой помяр, ами е хъски, което в Ловеч много рядко ще видите са 2-3, особено пък тук в околността и си помисли, че някой го е извел. И веднага тръгна след кучето, видя, че детето вече е при нас, кой няма да има проблеми, тръгна веднага след кучето да го видя, сега кой си дете е зарязал кучето. Значи след кръстовището естествено нямаш никого. До горната улица вече стигнах, видях кучето засива отдолу на къща и към няма смисъл да го гонят. Според хората в квартала това хъски не за първи път напада деца. А това куче знаеш ли го по принцип? Не, аз от тук минавам за училище и като една сутрин на кръстовището се чакахме и Митко, приятеля ми, дед бяхме и той извика и той ми скочи в гръб, обаче аз успях да избягам и се прибрах в нас. Захапа ли? Само скочи му отдраска отзад по якито и нищо друго не ми е. Кога е станало това? Миналата година беше студено, защото бяхме с якита. Мисля, че имаше малко сняг. Собственикът на това хъски обаче отрече кучето му да е нападнало Виторио. С нощи доведоха другото детенце, което беше с него и отрече категорично, че това е кучето. А вие знаете ли да има някакво друго хъски наоколо? Не, в нашия квартал не. Кое дете не е разпознал, не е казал, че това не е кучето? Другото дете, което е било по време на инцидента? Да. Тая вечер дойдоха с хора от РПО-то и отрече детето категорично, че това е кучето. А къде е било кучето ви по време на инцидент? По време на инцидента аз първо не знам кога е станал инцидент. 15 вечерта. Значи преди 7 кучето ни наистина излезе за... Аз тръгнах след него с колата, тук на 2 кръстовища и се върна и се прибра. Но не е имал някакви признаци на шкръп, на нещо? Врява не сте чули? Не, абсолютно. А то кротко ли? Има Еми, така?
В смисъл, докато Към кучето нас специално е кротко, не е да. агресивно. Той е абсолютно марково куче с сертификат от Българския киноложки център, които документи съм ги представил. Ами възпитава, но сега, доколкото ние можем да го възпитаваме, не е ходил на училище, естествено. Чухме, че е нападал други деца миналата година. Ами преди година имаше един инцидент лек, но всичко се оправи, разбрахме се с хората, нямаше проблем. Вие редовно ли го пускате така без каишка и без намордник? Не го пускам изобщо, значи и двата случая стана... Да, се изпуска кучето. Мисля, че кучето не е изобщо злобно. Значи с моите деца си играе, влиза вкъщи. Те са ваши собственик, той е свикнал с тях, но с чужди. Викали ли са ви в полиция преследователи? Тогава да, сега също писахме обяснения, но и те казаха, че никой не може да докаже за сега, че инцидентът е с него. При това категорично отричане на другото дете, че кучето е това, аз не мога да кажа нещо, аз не съм бил никъде, за да кажа това или не, разбирате ли? Но при факта, че детето дойде и каза, не, това не е това куче, аз какво мога да кажа повече? Да, направихме обща ставка, не знам доколко мога да говоря. Но основно, значи за последно, където видях кучето в момента е там. Абсолютно сигурен си, че това е кучето. Не е 100, но може би 200% сигурен. Според наредба номер 1 на община Ловеч, хора, които пускат кучетата си свободно навън без каишка и намордник, подлежат на глоба от 20 до 100 лева. Естествено, трудно е да се докаже такова провинение, което означава, че глоби не се налагат. От полицията не се ангажираха с оповестяване на името на евентуалния виновник за трагедията на семейство Нанкови. Посочено бе само, че е заведено предварително производство. Не знам. Каквото е решите. Според тебе? Да го увидите. Да го? Увидиме. Да го видите. Едва ли вината за раните на момченцето е само на кучето. Проблемът е, че дори хъскито да бъде приспано, това не гарантира, че следващото марково животно няма да повтори престъпленията на предшественика си. В момента Виторио Нанков се възстановява физически в Ловешката болница. За нас критичният период е до 5-я ден, тогава е проблема с инфекцията. Значи ако до 5-я ден, тъй като детето е под сериозно антибиотично лечение, нямаме проблем, надяваме се вече да сме решили въпроса по същество.